Хора без никакво познание ще бъдат шокирани от съветите, които получаваме. Хора с големи авторитети. Велик диатолог, доцент. Искам да ми кажеш, кои са едни от най-големите нелепици, които си чувал. Ще си направил режим да ослабнеш yeah. голямто за два месеца. Генералните буди. Да не късно вечер в аглихидрация. Мит, който не работи. Реших да си наема трениок. Ти ви кажа, бурка. Ти само студена вода и малко, защото студената вода ускорява метаболизма ти. Това е най великият метаболизъм, който аз срещнах в моята кариера. 2900 калории, тя продължи да отслабва. Идват млади момичета на по 20-25 години, идват с такъв тип режим и ми казват маслото 6 месеца, 8 месеца, 10 месеца, 1 година. Нямам цикъл. Напълно е възможно това да е необратимо. Е, ти тренираш. Е, как ще имаш цикъл? Ти не живееш като нормален човек. Спри да тренираш. Почваме! Здравейте! Добре дошли в подкаста на Strong and Shred. Изключително ми е приятно да ви видя. Рестартираме подкаста. Пълен екип. Всички от менторската треньорите на Strong and Shred са тук. Трето видео подред. Между другото, да, вие защото... не сте запознати, но снимаме този подкаст за трети път, защото... Следствие на обстоятелствата. Следствие на обстоятелствата. Въпрос, кога камера да, да гледам? И двете снимат към мен, май. Те и двете не както трябва в момента, спокойно. Така, преди да ви представя треньорите, преди да ви представя каквото иде, веднага ви казвам темата, за която не ще говорим, а именно защо хранителните режими, които си купуваме, по 100, 200, 300 лева, всъщност не ни вършат абсолютно никаква работа. Нещо, което сигурно ще кажете, хвърляте камъни в собствената си градина. Ние такива режими не даваме. Не даваме категорично. Но, може би ме направи впечатление, че доста време нямаше Strong Kenshed подкаст. Рестартираме го. Ще имате възможността всяка седмица да се наслаждавате. Мисля, всяка седмица ви ще бъдат. той, би, той знае по-добре. по нерядко ли? Май по бързо Така добре ли? Сигурно. Аз ще, ви, ще а... ви да ви кажа. А ти ще видиш, да. Ми ще го правим, когато преценим, че има какво да кажем по някаква тема. Когато си искаме. Когато успеем да го обработим, да го заснемем, да, да ни изгубим файловете. Не, не, не. Ще има Стронкен Shred подкаст почти всяка седмица. Ще има изключително много нови поредици в Strong and Shred. Сега ще ви заливаме с брутална информация. До мен са между другото, Светослав и Красимир, бицез, които бицез, са. Бицез, бицез, бицез. <laughs> Чакай, <така. laughs> които са машините на Strong and Shred, които изключително. не ми помагат. Преди ми помагаха. Сега вече работят изцяло в менторската програма и се грижат за това нашите клиенти да бъдат обгрижени, да постигат своите резултати, да се чувстват добре и да не гладуват. Аз искам да синтезирам темата. Синтезирам <laughs> темата на драгия зрител по този начин. Видиш ли ме добре? Няма да отслабнеш от хранителен режим. Запомни го от мен. Това е. Това, да, ще е, да го... това, това може да е откриването на подкаст. Това сумно ще е за шапката. Да. <сък> Добре. Ще го навържим. Защо няма да отслабим от хранителния режим? Това ще е темата на подкастата и че... Аз ли да започвам? Почвай. Окей. ли е песта. и аз се мести. Да, ясно. <сък> Има ли ситуация, в която... Отиваш при някой треньор в залата, режил, че искаш да отслабваш, отиваш при най-якия, който най-вероятно той е треньор. Обикновено е или някой стар културист, не стар, старши, или школа. някой модерен инфлуенсър, който си видял в залата или просто му пишеш, и получаваш информацията, че срещу 100-250 лева, всякакви съм виждал, всъщност ще получиш режим, съответно даш му тия пари с голям кефче до два месеца, ти ще целия на плочки и навени той ти праща 2, 3, 4 дни по-късно един лист с 4-5 хранения в грамажи и ти никога не си с плочки. И оставаш без плочки цял живот. Ако ти се е случвало, ще говорим защо това се получава така. Всъщност, тук ще обсъдим още няколко неща. Ще обсъдим режимите, които са били давани от наши клиенти на нас, правени от други треньори или, още по-интересно, други диетолози. Ще обсъдим какви са тъпотиите, буквално, които виждаме там, защото не са грешки, а са генерални тъпотии от хора с големи авторитети. И всъщност най-важното, което ще чуеш днес е какво да не правиш, как да оценяваш добрия треньор или диетолог или каквото искаш от не толкова добрия и как всъщност да влезеш най-накрая поне тая година във форма, защото има още някакво време до лятото. Аз почнах кът преди 2-3 дни. Значи че Томас съм почнал сега и ти можеш. Зависи кога ще качим подкаст, Деро. И колко пъти ще се изтрие. Може да е след лятото, ви кажа. След аз лятото ще, ще качим подкаст. Значи има два месеца до лятото, значи ще си купят някакъв режим за два месеца. Да. Както каза. И ще станат по-дебели на да третия. Значи, ще си направил режим да отваря да, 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 лятото, да с с... Между другото, други неща, които ще ви споделяме от а, една наша клиентка, която а, за съжаление страдала дълги години от анорексия и е била при едно от светилата, свързана с диетологията. Няма да казваме името, защото не е коректно. А, но е доцент, завеждаш катедра в една от най-големите софийски болници. Нелепиците, които ще чуете по-късно в подкаста, направо ще ви шокират. Сигурен съм, дори хора без никакво познание ще бъдат шокирани от съветите, които Получаваме от съответния доцент, но преди да продължим с подкаста, тук не превключвайте и не превъртайте напред, защото няма да ви пусна реклама. Това, което искам да ви споделя е за всички, които търсите правилна, качествена информация, свързана с фитнеса. Всички, вие, които търсите общество, търсите място, където да получавате бърза, точна, ясна информация, където да създадете контакти, където да получавате обратна връзка от топ професионални треньори за вашата форма, за вашата диета, място, където всяка седмица ще получавате вебинар на тема хранене и тренировка, място, където ние тримата ще отговаряме на всички ваши индивидуални въпроси всяка седмица. Това място ще намерите в линк под този подкаст. Нашия нов дискорд, нашото ново дискорд общество, в което ще получите изключително много стойност на една минимална цена под лев на ден. И за всички вие, които ще останете до края на това видео, ще получите една огромна награда, но за нея в края на видеото. Ако искаш да намериш своята глутница и все още се чувстваш сам в фитнеса, заповядай на нашия Дискорд, виж какво правим, виж работата ни, виж съветите, които ще получиш там, приложи ги и съм абсолютно сигурен, че формата за лятото ти ще бъде не топ, но по-добра от миналата година. Предлагам ви да почваме с а, същността на нашия подкаст, за да не губиме време, защото господин Михайлов има след около час разговор с наш клиент, така че трябва да действа. Айде да дадем думата на Светло. Айде да дадем думата на Светло да започне. Искам да ми кажеш. Кои са едни от най-големите нелепици, които си чувал в фитнеса, от треньори, от авторитети, които може би си опитвал и си използвал и са ти донесли негативи? Или поне не са ти донесли някакви позитиви? загубени пари. Mm. да. Да, съм давал пари на треньори, но най-тежкият мит, така да кажа, който аз съм чувал и съм пробвал върху себе си е да не дадеш късно вечер въглехидрати, което особено за човек, който спортува така редовно доста лошо, защото по-трудно ще заспиш, по-трудно ще минеш към този рест от файт мола, примерно mm -hmm. тренировка. И няма никаква логика, защото знаем, че проучването много пъти са показвали, че общия калориен прием е това да зависи дали ще отслабваш, дали ще сваляш подкожни мазнини или не. Така че може би е това. Да късно вечер. Между... Бос това е нещо, шо... е което аз чувам много редовно под нови клиенти. Почти винаги. Почти винаги. Почти, почти всеки, всеки вярва на да това. клиент го казва. А ние от 5-6-7 години се борим с това нещо. И все още почти всеки го, го, вярва. Даже имам чувство, че по одавна съм го чул, само преди 10 години си да, казвам. Да. И сега хората повече го повтарят от, от, всякога. Още по-тежи като е този мит. Да, всъщност а, този мит идва, предполагам, от идеята, че вечер като си лягаш, Метаболизма се забавя. Чи не калории, не че не гориш калории, че не гориш не калории, не можеш да освоиш храната, ще ти стане тежко и пълни булшито. Това. това, че не тичаш на поляна, не значи не гориш калории. Mm -hmm. Самият е факт, че не си умрял, значи, че гориш калории. По всяко Сега, време. Ще ви издам една огромна тайна. <същ> Всъщност, нощем тялото в покой гори повече калории, отколкото денем тялото в покой. Какво означава тя а, горене на калории в покой? Ето аз в момента си седа, не правя абсолютно никакви движения, дори трябва да спра и да говоря, защото и говоренето изразходва енергия. Но в момента тялото ми не извършва физическа дейност. На база на моя метаболизъм, на база на мускулната маса, която имам, тялото ми гори едни определени калории дори в покой. Това е заради работата на вътрешните ми органи, заради мисловната дейност, заради това да съм жив. Нощем, тялото, когато заспи, всъщност повишава своята калорийна активност. Поради факта, че всъщност нощем тялото регенерира. Тялото се възстановява. Сънят е основополагаш за това ние да имаме по-добър възстановителен процес. Ако имаш вълшебно хапче, което да ни дава ползите от 8 часа сън, това щеше да е най-великото хапче на света измислено. Ще да ни носи здраве, ще да ни носи добро възстановяване, ще да ни носи качествен живот. Т. Съотнесено към съвета, който всъщност даде светло. Да не се яде след 6 вечерта. Това е класическия съвет. Всъщност, когато аз отслабвах, когато правих своята трансформация, когато свалих от 120 кг на 69 кг. за а, фотосесията, си разделях храненето, в най-лошия ми случай съм спадал на около 1300-1400 калории. И си разделях храненето точно на две. Като консумирах в първата половина на деня половината ми калории и всички други основни калории, включително и въглехидрата, голямото количество въглехидрат, консумирах непосредствено преди лягане. И защо? Гладнал. Как така? Мани ми на фотосесия бях. Обяснявам защо. Защото аз съм от хората, които не могат да си легнат гладни от работата ми с клиенти всички сме видяли, че има два типа хора. Едни, които могат да си легнат с по-лека храна в стомаха и дори това им предразполага да спат по-добре. И втори тип, които са повечето хора, бих казал 70% от населението, абсолютно, които не можем да заспим гладни. Аз обичам да съм с извинение натъпкан, за да мога да си легна да заспа. И всъщност прилагах именно това, защото знам, че възстановяването и сънят ми е изключително важен. И ако, не си, и ако си легна гладен, това ще наруши изцяло цяло моделът ми на а, възстановяване и няма да мога да спа качествено. И нарочно изяждах по-голямото количество въглехидрат тогава, за да мога да спа качествено и да се възстановявам. Точка. Спирам си монолога. Трябва да сте го сванали. Това е мит, който не работи. Ако спрете да се храните след 6 часа, но преди това сте издумкали повече калории от тези, които изразходвате, неминуемо ще дебелеете. И обратното, ако след 6 часа до 9 вечерта, когато вие хрането си, изядете абсолютно всички калории и сте в калориен дефицит, изразходвали сте през деня повечето, повече от тези, които сте приели, неминуемо ще отслабвате. Точка. Този подкаст се излъчва с любезното съдействие на спортния бранд за дрехи генезис с него можеш да разкриеш своя истински потенциал. Изключителна благодарност към всички вас, които ни подкрепяте и използвате нашия код за отстъпка STRONG10. 10% отстъпка за вас, 5% комисионна за вас. Добра сделка! Бях гледал един мим, в който един банан в 5.59% след обед е 100 калории на 100 грама, в 6 вече е вече 500 калории на 100 грама. Тъй, че и това трябва да обсъдим. Но, всъщност, аз искам да Подхвърля темата в една малко по-различна насока. А, именно да ви обясня защо казах това, което казах, че вие няма да отслабнете от хранителен режим. Какъвто и да е той, който и да го направи, аз да го направя, той да го направи. Ако някой просто направи хранителен режим и ти го продаде за 100, 200, 300 лева, за хикс, пари. за хикс пари. Няма да се случи нищо. И реално, колкото и шокиран да си в момента, това е нещо много логично. Сега ще обясна защо. Едва ли не. Когато ти започнеш да отслабваш, защо си отслабнал? Защото си навлязъл в калориен дефицит. Харесва ти или не, искаш ли го, не го ли искаш, с каквато диета да спазваш, тя работи заради този дефицит. Тя не работи, защото я съобразяваш с лунното състояние, с а, м това дали си на Средиземно море или си в Балкана, с това дали ядеш картофи или ориз, няма значение. Тази диета, която работи за теб, работи, защото си в калориен дефицит. Всички други неща са най-вече глупости, някои от които имат логика. Но ако отслабваш, това за тялото е биологично застрашаване. И сега ще го обясня. Тялото ти в ден днешен, в 21 век, в който живееш в апартамент, то не знае, че живееш в апартамент. То не е създадено да живееш в апартамент на 200 метра от Фантастико. Тялото ти е създадено да оцелява в дивото. Ако един човек живееш дивото, започне да се лишава от храна, започне всеки ден храна да не му достига. Много се извинявам, че ще те спра. Може би ви звучи абстрактно, но до преди 150 години всички хора сме живяли така. Абсолютно. Еволюционно хилядолетия наред сме оцелявали заради тези механизми. Само това искам да кажа. Тялото ти не знае, че имаш това изобилие от храна. Съответно, то е настроено да оцелява така, както е оцелявало до преди хиляда години. И ако ти започнеш да се лишаваш от храна, това е опасност. Когато тялото засече тази опасност, то реагира. Как реагира? Компенсира калорийна дефицит, който създаваш. Веднага ти давам пример. Хранил си се до сега, изразходвал си около 2000 калории. Ти си един мъж, който е 80 кг, работи на компютър, сравнително мазничък и нужни са му 2000 калории, за да оцелява. Толкова му трябва да бъде в покой. Обикновено да е 3000, но това няма значение. Съответно, от днес започва да ядеш 1500. Тоест, .е. 500 не ти достигат. Окей, започваш да отслабваш, започваш да губиш тегло. Всичко върви добре. Но, понеже тялото ти вижда това като биологична опасност, вижда това като застрашаване на оцеляването, то взема мерки. То забавя работата на вътрешните органи, забавя растежа на косата, забавя растежа на ногтите. В някакви моменти дори може да възпрепятства ерекцията ти. Ако си мъж, ако си жена, ще спре цикла ти до голяма вероятност. Тялото прави всичко възможно да намали своя енергоразход. И ти вече няма да гориш 2000, но да ядеш 1500. Ти вече ще гориш 1500 и ще ядеш 1500. Тоест, вече няма да отслабваш. Вече Калорийният дефицит не съществува. Това е причината. Каквато и диета да получиш днес, каквото и да получиш като храни, като количества, като добавки, в какъвто и калориен дефицит да влезеш, ако няма постепенен, постепенен менеджмент, ако няма постепенно следене на това как реагира тялото ти, ако няма нагаждане на, езеш, на ежеседмична база на храната спрямо телесните реакции, всъщност този момент на адаптация ще дойде и. Всичко, което се е случило, рано или късно ще спре да се случва. И ако си сам, ако просто си получил едно лище от залата с а, написани храни, ти няма да знаеш какво да правиш. Защото това лище... И това реално са 2-3 седмици. 2-3 седмици и това лище вече не въжи. Веднага тук ще дам един пример от нашата менторска програма. Може всички, които сте в момента ни гледате, докато ни гледате, влезете на нашия сайт и да видите трансформацията на биляна. Вижте Биляна, тя а, е човек, който е, живее в Англия, ако не се лъжа, прекрасен наш клиент, но тя беше направила точно така. Понаучила се какво да прави с а, хранителния режим, била е с връх над нормено тегло и започва сама да отслабва. Поставя себе си в много голям калориен дефицит, почва да отслабва, но от 150 за около година успява да следе само на 120. В денят, в който тя дойде, тя трябваше да е станала 70 кг. Това е била целта. Деня, в който тя вече е без изходица, свързва се с нас. Извинявай само, какъв период от време е това нейно отслабване сама? Нейното около една година. Ясно. За една година 30 кг с много зверски дефицити, лишаване на храна, от много лишаване на храна и стига до момента, в който почти не яде и ни звъни правя си аз, разбира се, моето... знаете как работим, ние задължително правим наблюдение а, една седмица, за да видим какви са хранителните навици, култура на човека и така нататък. аз виждам, че тази жена се храни на 600 калории. Брат, 120 кг жена се храни на 600 калории. Аз няма какво повече да направя тук. Разбираш ли? Няма какво да махна. Това тя е на, на хранителен минимум. И тук не става въпрос само за лишаване от енергия, защото това, калориите измерват енергията. Тук става въпрос за лишаване от витамини, минерали, ензими и какво ли още не. Тялото почва да се поврежда. Така, в този момент аз си дадох много силна обратна диета, която да направи в рамките на един месец, защото тя и предстоеше пътуване и почивка. Казах чудесно, сега правиш това, това, това и това. Само контекст, може би да кажем обратна диета, значи постепенно вдигане на храна. Точно така. Сега, обратна диета за различните хора може да значи много, но както хм. имаме приспособяване на калориите в обратен ред, когато сваляме калориите, така имаме и същото приспособяване, когато ги вдигаме. А, което след малко ще поясна защо се случва. Тази жена беше приспособила себе си да се храни на изключително ниски калории. След обратната диета успяха да вдигна нейния метаболизъм от краха, който беше направила и започнахме работа по диетата и. С качествена храна, много цяла непреработена храна, интензивни тренировки. Факт е, Биляна имаше. Не ме опълномощила да споделя какъв е проблема, но там се борихме за живот, за да стигне 70 кг. Така ще го кажа. Тоест, пеше на живот и смърт работата. И тази жена, която я дойде при мен, ядяща 680 калории, аз си го спомням, това ми е като бял лист ми е пред мене, буквално всичките и данни. Това е травмиращо за мен, само да го чуя. Тази жена, за около година, стигнахме 70 кг. Стигнахме ги. На финала на диетата и тя се хранеше с 1250 калории се отслабна. Започнахме, защото аз се бях обещал, че ще и върна метаболизмът на повече от уникални стойности. Казах и викам, ще направим така, че ще върнем метаболитните ти стойности на върха. Тоест, ти след като приключиш с обратната ни диета, която вече е с повишаване на калориите и приспособяване, ти ще ядеш минимум 2000 калории. То... Тя не може да си го представи, че ще е 70 кг ядяща 2000 калории. Вие сте дигнали около 3 пъти храната. Приятел, извалили 50 кг. Ние стигнахме 66 кг на 2900 калории. До ден днешен това е най великият метаболизъм, който аз срещнах в моята кариера. 2900 калории. Тя продължи да отслабва. От 70 я свалихме на 66,4 беше, 66 беше най-низкото тегло, но там тя вече беше много слаба. И аз даже и казах, викам, Биляна, трябва да му покачим. Тя е висока жена. Тя не е, тя е метри и кусор. Трябва, викам, да покачиме. Трябва да, дигнем, защото просто това вече е твътумъч, разбираш ли. Mm -hmm. Стигнахме ги, направихме и днес тя си се храни с 3000 калории. Има си, хара, има си качествената храна, има си разделението 80% качествена храна, 20% храна за душата, преработени букулци което й даде огромна свобода. Биляна не си представяше, че може наве... на... Сега идва Великден, но ние приключихме с нея работа някъде около декември месец при празниците. Тя не можеше да си представи, че може сега отида на празниците, да изяде повече от мъжа си и на другия ден да се качи на кантари и да няма проблеми. Не можеше. Бог ми е свидетел, че аз не можех да си го представя в този то момент, когато правихме обратната диета, че ще стигнем до толкова. Аз имах плана да стигнем до 2000. Но... 2900 беше Човек, удар. Хубаво е да отбележим как това с хранителен режим, който просто е продаден, това е абсолютно извън рамките на всякаква възможност да си го помислим дори да се случи. Това без правилното менажиране, без фактора в който борката е следял, реакциите на тялото и всяка една седмица на базата на храната тази седмица и без да е преценявал как да реагират всяка една седмица, това няма да стане. Абсурдно е. Абсурдно. В един такъв режим, окей, okay, отива тя при някой треньор, който, който прави просто режими и тя му казва, на 600 калории съм и не свалям. Той какво ще направи? Ще направи режим за 500 калории. И най-вероятно, не мога да си представя какво ще случи с нея. Аз знам Нистина, какво ще се случи. Много, много, са страшни сценариите. Десетки клиентки идват, млади момичета на по 20-25 години, които са минали през такъв тип режими, дори те не са се подготвили за състезание. Идват с такъв тип режим и ми казват, аз от 6 месеца, 8 месеца, 10 месеца, една година. Нямам цикъл. да той защо не се връща? Скъпа, извинявам се, това са ти детеродните функции, това ти е хормоналния баланс. Имам предвид, ако в момента ти си го развалила за такъв период от време, до 6-8 месеца, една година, може и да го оправим с храна. Казвам, може и да го оправим, зависи от просто дефицитите, на които си била, от имунната ти система, от много фактори. Зависи начина на живот, това как ни слушаш. Но когато дойдеш при мен след 3-4 години липса на цикъл, Бога ми нищо не мога да направя. Казвам ти го категорично. Ти си си съсипала възможността да дадеш на то свят и на това общество поколение бъдеще. Напълно е възможно това да е не необратимо. Абсолютно, Абсолютно не възможно. напълно възможно е. Лошото е, че такива дами отиват в примерно след по-умните след 3-4 месеца, по тези, които наглижират проблема след една година, отиват при генеколог, ендокринолог или каквото и да е там. И съвета, който получавате: ама ти тренираш, ама ти се храниш в диета. О, това ти е проблема. Я ми тия хапченца да ти върнат цикъла. Още може и да проблема. го направят, може и да не го направят. Това е ПСЕ на 50. Но в крайна сметка това е външен заместител на твоите хормони, хормонална терапия, която допълнително уврежда твоят хормонален баланс тялото ти. Всъщност имам точно такава история, която вие вече знаете. Ще споделя за минута с зрителя. Точно същата история. Идва момиче при мен а, с търсене за помощ. Търсене за помощ, защото вече от няколко месеца тя няма цикъл. Съответно не знае какво да прави. И в интересно стечение на обстоятелствата, в деня, в който ние водехме разговор, да запознаем мен с проблема, тя беше на гинеколог. Казах, окей, влез при гинеколога, говорете, като излезеш, нека да се чуем, кажи ми какво е казал и ще напасне мненията си. Съответно, тя влизайки при гинеколога, излиза вече много разстроена и какво ми казва? Гинеколожката просто я казала, е, ти тренираш, е, как ще имаш цикъл, ти не живееш като нормален човек, спри да тренираш и ще дойде. Това, това е абсурдно. Това, това е абсолютно извън абсурдното дори. Съответно, много лесно се откри проблема. Тя нямаше... Открих проблема аз, който не съм гинеколог. Не, защото съм много велик, защото просто няма значение. Имам някакви бази опит от работата да да с клетата да. и съм се обучавал нали, няколко години под тема, тематиката. Но... <laughs> но проблема беше, че тя всъщност се беше лишавала от мазнини доста дълго време. Съответно, върнахме тези мазнини буквално до седмица. Тя имаше цикъл обратно буквално до седмица. 90% от случаите, за които говорихме при жените, са всъщност от този. Абсолютно. Всъщност, факт. ако сте дама и ни гледате и всъщност имате проблеми с цикъла си и се лишавате от храна, опитайте да дигнете мазнините малко повече. Всъщност, знаеш ли какво? Качествените мазнини. Полезните мазнини. Полезните мазнини. И има много яка история с планирам още. Планиран кашкал не <laughs> малко ще Много яка история. А... После искам да разкажеш и за хранителния режим там, който ти е даден за първи път. Добре. А, за друго ще разкажа още по-интересно. Една а моя колежка, която занимава в бранча културизъм, не казвам имена, подготвя доста голям брой бикини състезателки, момичета. Като съответно, няма да говорим, че диетите винаги са едни и същи, винаги им се сипва цикъла и така нататък. Но наистина. А то това е нормално. Има мои клиентки, които са дошли от нея при мен и споделят следното цикъла на даденото момиче спира. Тя свързва с треньорката си, казва, имам проблем, цикла ми спря. Е, нямаш проблем. Е, няма проблем. Това, това, на другите мои момичета не се е случвало. Ти си първата, съответно, тя говори с другите момичета, на всички, всички им спре цикъла. Се е и слушай, слушай, като я е пита, окей, какво да правя? Е, ми изяш една свинска пържола и ще дойде. Брато, ти е адекватен ли си, бе? Изяш една свинска пържола днеска, утре пак си яш пиленцето. И ще дойде. Брато, няма да го коментирам. За хормонален проблем да кажеш, че аз съм свинска пражола. Брато, ти не си ми колешка. Ти си, ти, си, ти си много. Ти си... А, вижте, това, не знам, трябва да бъде подсъдимо. Защото ти си играеш със здравето на клиентите ти. А... Пър, кое е първото нещо, което споделям на клиентите ни в предварителния разговор? Приоритет са ми целите ти. Абсолютно. Но на второ място. Топ-приоритет ми е здравето ти. Аз и нашия екип отговаряме пряко за твоето здраве. И никога няма да влезнем в процес, който смятаме, че застрашава здравето ти. Десетки пъти съм връщал момичета на по 16, 18, 20 години, които идват и ми казват, искам плочки, искам да съм супер нацепена, искам да съм като тази релефна. Обяснявам подробно какви биха били минусите от това нещо, което ще стигнеш като млада дама и ако не ме разбереш, съжалявам, ние няма да работим с теб. В повечето случаи, Бог ми е свидетел, благодаря ви, всички вие, които ни гледате, защото сте образовани хора, мъдри хора и макар и млади, много ме кефи, когато дойда някоя е такова момиче и аз буквално моделирам нейните цели. Обяснявам и девизо, какво се случва, какво ще са, какви ще са минусите и казвам, виж сега, пенке! <laughs> нали. Приемаш ли тази нова цел, която ти давам, която ще ти донесе здраве, ще ти донесе у самочувствие, но няма да застрашиш здравето ти. В този момент Дамата казва да. Окей, okay. разбирам го, права. Пре. Нали. С извинение казвам това, Пенке, нали. не искам да убия по никакъв начин Пенка или който иде, просто когато човек е по-млад и се лъже по ето това и това, което се дава тук в Инстаграм, в Фейсбук и какво ли още не, създава си нереалистична представа за това какво е здравословно и какво не е, аз съм длъжен като ментор и треньор да го насоча в пътя, в който ще му даде здраве, дълголетие, енергия, качествен живот. Защото в нашата менторска програма това гарантираме. Това гарантираме. И разбира се, трансформацията в края е просто финалния продукт на цялата работа, която правим с нашите клиенти. Знаеш какво си замислих? Сгрубко мога да кажа, че всъщност нямаме, поне аз не знам, нито един клиент, който да не е сподобрено здраве по някакъв начин и абсолютно нито един, който да е по някакъв начин увредено здраве след това. Тъй, нито един. Гаранция. И това в момента ми изкепи, защото се сечих, че няма човек който да е дошъл. И да си се тръгнал с една идея да по-влушено здраве. Категорично. Абсурдно. Абсурдно. Да. И, и съм горд с това нещо. Я аз съм горд. Хайде да попреминем леко по леко към. А... Искаме да ви запознаем с някои штороти, които са. Хранителния режим. Хранителния, хранителния режим. режим. Добре. Хранителния Публиката режим го е... иска. Стрелей. Така. Стрелей. Давам контекст, момчета, давам контекст, скъпи зрители. Преди... Като Димитър Вучков, бат. Кой е това? Минута е много. Аха аз съм... Скъпи зрители, толкова много ви харесвам и обичам. Хора, преди 4-5 години, когато м вече реших да си наема треньор, за да може да се доизградя като бъдещ треньор, аз винаги искам да бъда треньор, повече от спортист, и в един момент реших, че искам да имам треньор, за да може да открадна максимално от него по най-добрия начин. Не намерих правилния треньор от първия път нито пък от третия, но няма значение. Как си избра треньора първо? А, гледах във Фейсбук, а, кои ми направиха най-много впечатление, с, а, просто с клиенти, с трансформации и така нататък, и с телата си. По-късно След станових... като той сподели какво, каква диета му е дал, я изкоментираме, ще ви дадем точен и ясен критерий, по който да избирате вашите треньори. Това е най-важното нещо, което мога да чуете въобще в тази индустрия. Как да си избирате треньор? В този че... подкаст даже. Тъй, че чуйте го. А, но да, как избрах аз треньора си? По впечатление, което ми направи в социалните мрежи, по умни изказвания, по неговата физика и така нататък. Най-глупавото нещо да избирате треньор по физиката му. Това е най-глупавото нещо. Та, докъде ме доведоха това нещо? Доведоха ме момчена 19-18 години, да иска да отслабне, бях сравнително якичък, обаче си бях мазничък, имах да свалям. И всъщност не се готвях за състезание, тогава в никакъв случай. Просто трябваше да сваля някакви 5 кг. И с какъв хранителен режим се сблъсках и какви бяха последствията. Започваме. Първо хранене в 8.30 точно. Един плод. Плюс 6 белтък, един жълтък. Плюс 100 грама увесени ядки. Това е закуската. Сега, тя е ОК. Okay. Второто е по Пред, Представи си какви са другите. Да, добре, ама си. как ядеш увесените ядки? Не, нямам на сок. Няма на сок? Просто прям вариш Просто... ги или сурови ги кусаш? Е, пише 100 гамовесни увесени ядки. Аха, Това ясно. пише. Добре, добре. А, добре. Второ хранене, още по-яко. 200 гр. месо. Какво е месо? Мистерия. Плюс, 200... <плюс> 250 габа картофи. Сготвени, сурови, никой не знае. No. 200 месо, 250 картофи. Сега, тук искам да направя на а, спирачка. Веднага ще ви кажа, че по този начин моделиран хранителния режим може до тук в тези две хранения да изглежда и като 500 калории. М не, айде 600, защото имаме 100 грама там увесени ядки, които са малко странни на, странно место, но добре. Може да изглежда и 1500. Тоест, ако вие нямате познанието само с тия насоки, можете да сте или на 600 калории, или на 1500. Тоест, спокойно може да станеш дебел. Абсолютно. Врат да Вратна е. пържола на 100 грама ти е 380 калории 60 котлетна или пилешка пържола ти е около между 120-150 калории. Разликата е огромна. Има контраст някакъв. М не, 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 не. Чин -чин. не забележим. А, преди тренировка 4 броя аминокиселини. Как се изчисляват аминокиселините в брой? <laughs> не знам. Една аминокиселина, пора. БЦА има ли? Глицин. 5 грама БЦА, доза протеин. Така, първо. От три добавки, две от които са смотани и не стават за нищо, но няма значение. След тренировка, това е готино. 50 грама стафиди. 4 броя. <laughs> ан... 4 броя аминокиселини. Това много ми кефи. Доза протеин, 5 грама БЦА, 5 грама глутамин. Еге, какво <сък> е, стана тук вече? <сък> да, само е, аминокиселините. Да... Отделение на плана. Само да вметна. БЦА, аминокиселини, протеин, есенциални аминокиселини, всички тези глупости са протеин. Тоест, да си а набавиш едно и, също нещо. едно и също нещо. Тоест, да имах една доза протеин вместо тези 5-6 добавки, ще да абсолютно същото. Абе, айде, тури ги две дози. Айде айде бъде, той е, той, е. Той, а виж тогава не звучи така добре бе човек, виж да, да, как звучи, да. наименувания, такова, e аминокисени. Виж, купувах <съплът> добавките от него. Тоест <съплът> <съплът> има някакъв резон да имам 700 добавки, които се вършат едно и също в един ден. Има резон. След това имам 3 хранения, след това, след тези, трябва са 7 хранения. Да, да видим сега, какво беше, на кое хранене си? Еми в момента съм на... Пето хранене имам още три, които са 200 месо и 250 картофи. След пето хранене имам още три такива. И любимото ми е осмо хранене, което е... Това, най което това да е най-доброто. Аз това не знам. Да, да, да. 6 белтъка или 50 грама ядки, ако си гладен. Сега, след като го чухме този режим, пак ще ви кажа. Аз умрях така от Така даден режима, може да бъде 1500 калории, ако имаш акъл да го направиш така, с нискокалорична, непреработена храна, ще станат нещата. Но ако нямаш познание, може да изглежда и 3500 калории, защото не чух нищо за мазнините. Тия картофи как ги правиме? Пържени ли? Печени ли? Варени ли? Не се пише. Аз ако съм, Борис на 18 а, години си спържа, и ми 300 грама картофи, да, мале като ги намам в маслото, като си сложи отгоре и сирене, защото той не е казал, че не трябва да го слагам. Аз не съм прочел такова нещо. Две вратни пържоли и ще ги редувам. Вратна пържола и свински котлетчета. Аз тогава питах, може ли конско? Отговор беше не. А. Пише месо, може ли конско? Не. Значи месо, да не е <laughs> конско. И по този начин направо ще гръмнете. Не само, че няма отслабнете, ми, ще почнете и да дебелеете. И Факт. много ми харесва това накрая. Значи, чакай какво беше, я пак го повториш. 6 белтъка. 6 белтъка или 50 грама ядки, ако си гладен. Така, 6 белтъка са около 200 калории. Няма нямат, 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 нямат. да имат 200 калории, но ще имат изключително високо съдържание на протеин. Може би ще си хапнеш и 30 грама протеин от това нещо. В 50 грама ядки има около 350 калории, от които са само мазнини. Двете храни нямат нищо общо. Тоест, ама категорично нищо общо от гледна точка на фитнес целите. Все едно да пиеш ракия или да ядеш сандвич. Толкова нямат нищо ако общо. Ако ти се... Нали, това е все едно да отида... Да, верно, много добре. На пияниците долу на блока да ги питам момчета, ако ми се пие, примерно днес искам да се напия, мога да пиеш... 50-100 грама ракия или ако много ти се пие, изяши шумка. Реално е същата логика. Същия, същият съвет ми дадах. И какво значи подяволите, ако си гладен? Брат, аз винаги съм гладен. Аз ги ядох всеки божи ден. Имаше След... ли някакъв ефект от това нещо? Не, никакъв, брат. наистина за два месеца нямаше никакъв Ама нула, нищо не се е случи. Просто си ядох, бях много гладен. Много гладен. Бях същия. Бях свалил едно кило и изгледа по същия начин, за два месеца и бях същия. Тук в тази диета не се следи нивото на протеин, което е нормално, ако, ако все пак си се самопоставил в дефицит и не си следиш нивото на протеин, да, ще губиш телесно тегло, обаче... Повече от което мускул. Точно така, защото тялото предпочита да гори мускул, хая е предпочитане, е точната дума. При високоинтензивни тренировки, когато нямаме достатъчно добро възстановяване и качествен. Хранителен режим, който да ни носи качествените нива на протеин за целите ни, неминуемо тялото ще изгаря мускул. Неминуемо. Неминуемо. Дори ти. Правилно го каза предпочита. Реално мускул е много по-нерентабилен за тялото, за поддръжка. Ама замисли се, когато седим а, и само ядем, тялото, защото трупа мазнини, не трупа мускул. Защо трябва да го подлагаме на физическо натоварване системно, последователно, с претоварване за да За да може да му кажеме абе качи мускул. И то да каже, опа, той индивид, тук се убива вече втора седмица от трениране, защото той не знае, тялото мозъка, не осъзнава точно какво правим. Той осъзнава, че има физическо напрежение и физическа трудност. И само за да ни улесни, създава мускул. Тоест не създава, а запълва, защото по-точно. Влакното се отдебелява, да, то не, не се създава. Не се създава. Но... Да. Само, за да може да ни е по-лесно и да сме по издържливи към това, което а, тренираме или което извършваме като дейност. Но получи ли тялото възможност да го изгори, защото той гори калории само за да виси ето тук и да съществува, което е нерентабилност от всякъде. Ако получи шанс да го изгори, т.е. няма качествени тренировки и няма протеин, който е градивна единица, тялото с кев ще го разкара. И защо? заради, а, е, заради еволюцията, защото тялото, пак казваме, топ приоритет е да оцелее и мускула му хаби енергия. Той не я акумулира, той не я задържа. Мазнините са резервуара на енергията. А мускула е като пещ, която я изгаря. Тоест, натурално, когато си с повече мускулна маса, хабиш в покой повече калории, което съотнесено към дефицита, за тялото означава Шит, защото е по-застрашен, гори повече калории, аз трябва да махна то мускул. най живия пример е когато с жена ми за първ път опитахме кроссфит, аз чаках да, чак да припадна, не и нямаше нищо за същото време. Защо? Защо? Защото аз съм с 20 кг. по-тежък от мускул, съответно моето тяло фалира много преди нея. Това тялото не иска да се случва с вас. Затова... Аз съм виждал жена му, няма 20 кг. той над нея. <laughs> Вярвайте ми, <laughs> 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 жена му е машина. <laughs> А, да, много забавно е. Колко пари даде между за този режим? Тогава е, между 100 и 200 лева, не помня точно човек. А, а каква ти беше реакцията, 100... като видяш, за два месеца нищо не става? Какво си помисли, каква ти беше реакцията? Че е Помислих, ми, че, че нещо да аз съм объркал. Помислих, че ползвайки а, зиро сосове, зиро подсладители, кетчуп без калории. А по... подправки? И подправки. Помислих, че там е проблема. Също, е, че си ги ползвал. Да. Mm -hmm. всъщност не беше в тях проблема, беше проблем в режима като цяло. Uh, и какво направих, не реших, че трябва да бълко може. Съдрето взех да си ябна воля. И... А, ти да си го взел и... да. да отслабваш, нищо да. всичко си вика човек. И това аз се разминах. Аз се разминах много добре, защото просто бях гладен, отключих леко хранително разстройство, понадебелях още малко, но това е доста добро разминаване в повечето случаи, в които не се случва в толкова добър диапазон повечето случаи може да кажете какво се случва. Задавал ли си някакви въпроси на треньора си, на този, който е правил този хранителен режим, свързан с това, защо съм в застой, какво да направя? Не, беше много смотан. Не можеше да общува с хората. Не можеше да общува. Тук навеждам те на този въпрос, защото обещахме на хората да дадем критерии. И аз сега искам да ви дам този критерий. Не ви казвам, изберете нас като треньори. Напротив, в България има изключително много професионалисти, към които може да се обърнете. Има някои, има много професионалисти, има, те са тихи, не, не, не викат, не крещат, Абсолютно. не се Абсолютно. бият в гърдите колко са големи. А, критерият, по който да, да изберете вашия треньор, трябва винаги да бъде отговаряли ми на въпроса защо. Когато прави промяна в хранителния режим питай го защо. Когато ти прави програмата тренировъчната, питай го защо. Когато ти подреди упражненията по определен начин, питай го защо. Когато те лишава от определени храни или ти кара да ядеш в определени часове или каквато идея, крачка прави към промяна на твоето ежедневие, питай го защо. Защото, ако той не може да ти отговори на въпроса защо и да ти го обясни по най-логичния начин, значи нещо има сбъркване писна ми човек. Помна, когато аз съм 38 години, между другото, хора, помна, когато влезнах на 16-18 години във фитнеса. Вие не ги помните тия времена, но тогава беше тежки железа, големи мъже, ги викове и така нататък. Да, помниш ги, ташкен. <сък> Та, там получавах любимите ми съвети. Използвай ръцете като кука. Храни се с месо. Какво беше още? Не яш след 6 часа и Дърпа из гърба си. Аз му питам как да дърпам с гърба си. А значи а, това да дърпа с гърба си, използва ръцете като кука, просто се закачи и дърпа и с гърба си. А когато е, всъщност виждам, примерно в интернет тогава, вече имаше интернет, че някой прави нещо и да те питам дали това нещо а, мога да го при no. Абе, много знаеш, ти бе, бе я прави това, което. Много ти модерни Много модерни станахте. Арнолд е. го е измислил. Арнолд го е измислил. Го е казал. Значи не ви ли се отговаря логично на въпроса, защо се предприема дадено действие, промяна или каквото и да е, имайте на ново. Ние в нашата менторска програма постоянно учим хората на да ги караме да ни питат въпроса защо. Това е едно от нещата, които постоянно им казвам. Използвай ни. Тъй ни защо. Защо правим дадената промяна? Защо нагласяме определените неща, примерно за сън, глад и умора, спрямо лайфстайла ти. Защо правим сега, примерно ще ти дадем почивка? Питайме защо. Защото по някой път аз забравям да го обясня, ако не ме пита човека. Но връзка на доверие се гради именно чрез задаването на въпроса защо, обяснението, логическите действия и след това на база резултатите. Тогава се изгражда връзка на доверие между трениращи и треньор която след това ви води двамата към постигането на успеха ви. Това е нещо изключително важно, изключително. Между другото искам само да отбележа точно по тази тема, че много ми е писнало и трябва да изчезне това нещо а, вече от нашата гилдия като прави това, защото мой опит така ми казва. Никой не го интересува твой опит какво ти казва. Всеки го интересува какво казва науката. Забелязвам, че в България, не знам в света дали е така, но полярността между това, което казва на опит, науката и опита на еди кой си е огромна. И най-традиционното мислене, щом на мен опита така ми казва и на много велики колеги. Зад мен, значи това е. Не човек, опита не значи нищо пред науката. Научете се. Ти не взимаш Еди, кое си лекарство, когато си болен, защото опита така ти го е казвал, а защото той е минал сумати а, научни поручвания, тестове и одобрено. Нещото защото твоя велик опит така го казва. Тъй, че никога не слушайте хора. Това обращение беше към някой треньор, който ни гледа не към теб, Здрави Зрителю. Никога не вземайте на сериозно аргумента с опита. Аз имам много опит, ти имаш още повече опит. Никога не съм се аргументирал, никога, никога пред Клен с опита ми. Абсолютно никога! Няма ли това, което казвам? Здрав, силен, логичен аргумент, базиран на научни данни и те доказани аз няма да го приложа. Колкото и да ми е говорил опита за това нещо. Аз просто няма да го приложа. За мен това е светия гал. Науката не опита. Естествено науката понякога си има своите извращения, но ако попаднете на тренер, най-вероятно няма да стигнете до тях. Съгласен съм с тебе. Науката е фундамента върху който да стъпим. Разбира се, опита може да окаже влияние от гледна точка на сложни индивидуални случаи на психология. На психология, на психология защото една от нашите основни цели всъщност е да моделираме фитнеса и тренировките спрямо ежедневието на човека и те да не се превръщат в негова основа, а да се да се превърнат в качествено допълнение на живота. Му. Е, тук идва опита. И ага. тук идва опита. Няма как, ако не съм работил с програмисти, адвокати, лекари, а, сервитьори, Хора от бизнес средите, хора работници, хора с нощни смени. Няма как да имам опит върху тяхното ежедневие. Но все пак, ето аз ви изброих основни професии, които всъщност създават определени различия между индивидуалността на хората. Тук се лага малко на опита, защото в крайна сметка, когато съм работил с дестина... Ама <с> не! Горе долу на нощни смени съм работил с около 50-60 човека, които са давали нощни смени. При тях има определени характеристики, които трябва да се спазват, за да може да а, водим отслабването и начина им на живот в правилна насока. Но тогава, това не е. Пак, пак залагаме на научно изследване. Абсолютно. Пак с фундамента е науката. Просто го пречупваш през конкретната ситуация на базата на твоя опит. Точно така. Но не, казвай, не казваш, ще ядеш това, ще негаш така, защото опитът така ми казва. Да, опитът е много добра насока, но ако е базиран на науката, т.е. ако треньора ви не може да ви отговори чрез не е нужно да ви цитира научни данни, да, не ме погрешно. Ако не може да ви отговори с конкретен, ясен, точен аргумент и механизъм на защо това води до това, ако не може да ви обясни механизма, то най-вероятно той не го знае. Тъй, че не казвам, че ако не го знае, той е глупав или е лош треньор. Не. Всеки от нас не знае нещо. Аз не знам много неща. Никой от нас не знае много неща. Но... Между другото, буквално в момента ще, ви, ще отговоря на живо пред вас на въпроса на една клиентка, която ми е задала. Така. Може ли да увеличим... Виж сега, чакай сега. Здравей, извинявам се, така късния отговор. Така, така, че така. Тук правиме менеджмент с нея за велик ден. Само имам един въпрос. Може ли да увеличим тренировките или натоварванията или да допълнително крест-крост на жора в свободните дни? Защото към рамена Италия мазнините ми спадат, но краката ми все още имам чувството, че няма никаква разлика. Това е напълно нормален, много често задаван въпрос, особено от към дамите, които очакват, когато сваляме килограми, да получаваме, а, да сваляме от определени зони. И веднага ще й отговоря. Така, Привет веси. Когато си в калориен дефицит, ти сваляш равномерно от цялото си тяло мъзнините. Но за съжаление, там където индивидуално, генетично ти трупаш най-много мъзнини, имаме и най-дебел слой мъзнини съответно. Което води чисто натурално, когато отслабваш до това, да не си личи толкова ефекта върху тази зона. Защото ако в раменете, в раменния пояси, около гърдите, имаме мъзнини, който да кажем, около 1 см дебел. В долната част на корема същото ниво на омъзняване е всъщност около 3 см дебел, заради просто начин по който ние мъжете складираме мъзнини, което около талията и любовните дръжки, докато при жените е повече в таза, в дупето и в краката. Та когато сваляш мъзнините си равномерно, е напълно нормално в а, слоят, където е по-тънък, когато махнем примерно 3 мм мазнини, да си личи много повече, отколкото в слоя, който е 3 см. И от него също са отнели 3 мм мазнини. Да. Казвам го като пример. Та е напълно нормално там визуално да не виждаш толкова голяма разлика. Но, тук е момента да вземем снимките от миналата ти а, седмица, които ми изпрати, да ги наложим спрямо с старта на твоята работа и да се види как само за два за месеца ти отслабна 7 кг и си намалила буквално девизов а, големината на твоите бедра. Това може да се види буквално от колажа. Трени... Окото ни, за съжаление, в а, времето, когато се гледаме в огледалото, свиква с нашата форма и във времето не може да види разликата. За това слагаме двете снимки и виждаме девизо как тези 7 кг са се отразили на твоето тяло. Това е краткият отговор, за съжаление. В момента снимам и няма да мога да ти пусна дългия, но после като се чуем другата седмица, ще ти отговоря по-подробно. Лека и весели празници! Аз междувременно друг въпрос отговорих на клиент. Супер! Та, ето, виждате ли как супер бързо, супер лесно, на нейния език, и дадох бърз отговор. Да, да, сега някои професионалисти от гледна точка на треньорските съсловия ще кажат, ма ти каза големите тъпоти, Аз й давам бързо обяснение, което тя да може да освои. Естествено, че ако тръгна да й говоря с дълбока терминология и неща, които не я интересуват, това само ще я обърка. Казах ли нещо грешно? Не. Абсолютно не, абсолютно не. Луди, докато ние отговаряме на клиенти. Ние мерим захар, седини. Ти мога да говориш всякакви е наименования сложни да използваш, да се правиш най-интересен, да звучиш яко интересно. Винаги. И клиента ще е такъв. Винаги мога да си интересен. Това по ми каза, да. нищо няма да е разбрал. Ебати брат. Да, е смените ясно. Между другото, по някой път аз се въвличам в това да обяснявам малко по-дълбоко и само чувам от другата страна. Да, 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 да. Е, ясно, че съм го загубил. Разбираш, че няма какво да му губа времето на човек. Крайна сметка, той е тук, за да му дам основата. Да разбере как се храни здравословно и как да отслабва или да качва килограми. Днеска ми се случи нещо много яко. Един е, от клиентите ми, Сашо, привет, Сашо, поздрави. Всъщност, ще, ще хапва в неделя. И в празни, те, кача, те, ще те, хапват в неделя. Обикновено днес беше деня, в който с клиентите, с които не сме го планирали, да го доизпланираме до, до как да подсидираме през празниците. И той буквално събуждам се сутрин. Uh, Погледна в 9 вече телефона си и той ми е написал Брато, мисля да направя така-така с храната си, тези няколко дни да отрежа да по толкова, толкова и толкова калории, като дойде в неделя да си хапна само протеина сутрин на обяд, след това на вечера да си хапна богато. И му викам, брато, нямам работа, няма какво да ти кажа. Е, това искам да виждам. Човека сам знае какво да направи, вече съм го научил многократно, той знае перфектно как да го направи, прави го, аз само казвам, да, всичко е точно. Е това е за което работя хора, е това е. Много често на третия месец от менторската ни програма, буквално нямам какво да им кажа толкова на хората. Именно и просто съм, аз не съм ти нужен, ти си, сам потвърждавам, този човек ще знае това до края на живота си. Mm -hmm. Той повече никога няма да има проблем с качване на тегло след празник, колкото и да яде, защото знае как да го менажира. Това означава, че добре е свършил работата. Абсолютно. Точно и... на трет, до третия, втория месец, ако слушат и изпълняват всичко и вникват в процеса и ти задават въпроси. Това което аз съм забелязал е, че не связано. По същия начин аз съм такъв. Ми той ти си го направил. Ти хапнал с малко повече, движил са малко повече. Утре си отрязал 340 калории и си на нет а, дефицит. Пак продължаваш да Ти си каже, бати човек, бати машината. И аз такъв стоя викам, май трябваше да му го кажа това. Ама щом <съкък> го е научил, значи съм свършил работата. <съкък> май трябваше да му го кажа. Не за това пътуване, защото напредно съм го казал, запомнил го е. Абсолютно. И то не е въпросът, да държиш един човек а, 7 години с теб и да му взимаш парите 7 години. Не става въпрос за това. Напротив, ако просто му повлияеш добре, защото всеки би си казал, да, бе, да, вие ги говорите такива, но всъщност най-вероятно не споделяте някакви неща, защото нали, трябва да държите хората ангажирани. Обаче всъщност, ако ти държиш хората обучени и им помогнеш в живота, най-вероятно ще се върне много по-добре. Така че, който, който просто мисли да държи човек ангажиран за да е при него, няма да просперира никога. Тъй, че ако някой колега гледа, може би и също трябва да си вземе полка за това. Нещо. Да се замисли. Не, между другото, трябва да споделя, че наблюдавам промяна в тренерското състояние. Абсолютно договор. има огромна. Има огромна промяна и трябва да го отбележим. Годините работа на хората преди нас, на хората след нас, на хората като нас. Също започнаха да се отразят. Аз бях сигурен в това нещо, още когато започнах преди 7-8 години. То да... ти го започна с много малко хора, освен те го започнаха. Така е. Когато ние го започнахме, имаш още една-две, така бих казал, изявени фигури. Бяха какво да го крием. Едните бяха Aesthetic by, а... така, Aesthetic by да. Science, Стани Никола, другия беше Радо Кузманов. Това бяха хората, които откриха пътя за нас, буквално. А... И аз им благодаря, защото наистина дадоха едно много хубаво направление, в което вече много нови генерации треньори, като теб, като теб, защото ти си на 20 години. 22. 22, чудесно, жив и здрав. А всъщност промениха начина си на виждане, промениха е. отношението си и това води до общ успех за всички. Всъщност, раз. благодарение на вас, аз в момента помагам на други хора и обучавам други хора. И всъщност, това е, вери... <laughs> Това е верижна реакция, която от вас идва към мен, аз го предавам на други хора, на, на, Сашо, той ще го предаде на детенцето си, той ще го предаде на някой и реално след 10 години, 20 години, България ще е едно много по-добро място. Абсолютно. абсолютно от, от зъглосовна гледна не. точка най-вече, а от там вече и напред. Хайде да сега и сметката ти да стане едно по-добро място. Когато ми пратиш пари, брато, аз а, много искам да споделим Режимът от а, така известният велик български диетолог, чието име няма да споменаваме. Просто искам да го коментираме, защото е безценно това нещо. Аз искам да си го сложа в рамка вкъщи. По-добро е! Режима да ти си имал. Не, много е по-добро направо. Направо е. Направо е. <сък> значи. Така, сега. А, аз ви споделих. А, нашата клиентка, която дойде при нас. А, така, все още, за съжаление, с изключително ниско тегло, много под нормата. Нейната цел е: да, тя е допуснала грешка на младини, за съжаление, е прецакала голяма част от своите метаболитни функции, била е в много тежка анорексия. И преди да се свържа с нас, като в момента имаме няма да си крива душата, много бавни и. Трудни успехи. Наистина са много бавни и трудни. Има клиенти, с които една година работа е почти нищо не се е случвано. Просто защото ситуацията го изисква. За една година успяхме да дигнем 4 кг, което на фона на 30, Страхотно. 6, не, от даже 6 кг. От 36 станахме 42, което е огромен успех за 36 кг човек. Хората е не много осъзнават процент, всъщност колко значат 4, 2, 3 качени килограма точно. и друго. Не осъзнават, а би трябва да се осъзнае, че колкото по-бавно се случва един процес, поне в нашия спорт, толкова по-сигурно е неговата успеваемост в дългосрочен план. Точно така. Точно така. Толкова по-устойчив е. И сега, преди въпросната дама да се свърже с нас и да работим заедно, тя, разбира се, отишла при велик диатолог, доцент, който. Топ а... специалист. Ама не бе то влизаш при него обграден от дипломи, обграден с а, аура, дават го по телевизията, неговото мнение се взима за константа, за закон. Как искам да си поговоря с него? Човек, аз ти го казах и в предишните два подкаста и тук аз наистина не мога да повярвам, че този човек не ги разбира тия неща не мога да повярвам, че не учат за тия работи и не мога да повярвам, че то човек дава такива съвети. Моето минимално обяснение за цялата си, си ситуация е, че въпросната дама, защото тя е дама, която е давала тия съвети, или толкова много хора вече е работила, че е писнал, буквално е писнал и е просто искала да вземе там едни 100 кинта, да, да, в 6 часа да й каже 5 неща и да, да, си, айде тръгвай си, макси от тук, за да се прибирам да си, гледам семейството, че не мога да открия друга логична връзка между това и съветите, които тя дава. Не мога образован човек да ги дава а, тези аз съвети. Аз не го виждам и това, защото ако на мен да каже ми е писнало, ще ти кажа направи това, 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 това и това, яш по-малко, яш повече и пак ще каже някакви стойностни неща, дори да е за минута и половина. Почваме. Сега, въпросната дама в случая, примерно, две седмици не качва килограми. И отива с въпроса какво се случва показва менюто си, което е яла и получаваме. Трябва да ядеш само храни, които ни са яли. Тялото не може да преработи добре храна, която му е чужда на ДНК. -то. Това ми е любимо. Ви... то. Това... Значи, снимаме подкаста за трети път. Аз го чувам за трети път и трети път ми е толкова готино, като го чуя, разбираш ли. Следто те твоите предци, кои са, бе? А, а, така, аз, аз, реално, фамилията ми идва от Италия. А от трябва да ям пица. Или паста, за да отслабвам или да качвам задължително. Да Нямам представа. Аз пак аз не знам кои са моите предци, защото горе-долу знам прадя ми и до там. Ма дали идваме от. А, примерно, от хуните. татарите, от хуните, прабългарин ли съм, славянин ли съм, а, има ли турска нотка в а, жила в предците ми. Не знам, не знам какво трябва да ям. Имам предвид, трябва да доя магар, а това магарето. Може би магарето трябва ли да пия сурово млякото, да не знам, наистина домати мога ли да ям, защото те идват от Южна Америка. Абе, объркан съм. тук ги разби с доматите. Разби, разби ги. не, той картофа идва и царевицата идва от там. Сега не знам, мога ли да ги ям тия неща. Защото същата въпрос на дама, аз това между другото го бях забравил, това става въпрос. Значи става въпрос, тя мацката ми вика, аз бях яла суши. И тя сега ми разправя, вика, я Той е японски. Земни храни. И как, мога да я да Трябва да си направиш ориза на баба. Пфф, любимото ми. Хо, Де ли, факто ли? има разлика от ориза дали е в тава с пиле или завит на руце с пиле. Има разлика. Явно има Язлика. разлика. има С краставица и авокадо. Явно има разлика. Променя и, и всичко, то... това... Що има авокадо? Да. да, авокадото е, е това, това си. Хора... смешно ни е, на нас ни е смешно, но това момиче го получава този съвет и гледа като гръмната. И тя е Значи, извън нейните проблеми, тя е изключително еродирана. Човек, който завършва в Англия. Човек, който мозъка му сече на 18 години като надбраснат. Тя значи, това е пълна малумщина. Тя се е смя... смяла с глас, разбираш ли, ти вика... това само подронва авторитета Бъзи. на такъв човек срещу теб. Така, второто, мен второто ми е любимо. Аз, значи, на второто ми е. Като пиеш много вода, докато ядеш, тя поглъща яденето и така тялото не може да я работи. Затова хората ядели супи, когато отслабват и са на диета. Аз, Аз опитам, но се опитам... смееш, бе? Опитам, да, да си знам, да кажа ист, да механизма. Окей, okay. водата поглъща храната, ама тя къде отива? В смисъл, е друго измерение ли? Къде? Защото тя не си ли да е изпил тази вода? Да фак, къде отива? Или обградено от вода в тялото ти не може да се освои и изпикаваш храната после. Mm, явно значи водните молекули се закачат и правят нещо като брона желетка около храната, и изведнъж като една топка минават примерно през червата и се да, оттам. То да. затова през 3-4 дена е като туп, туп прави. Ага. <laughs> Не знам, хора. Имам предвид, ако това беше вярно, ние просто щяхме да се тъпчам като свине и да пием по 20 литра вода на ден, за да отслабваме. Нямаше да влизаме в калориен дефицит, нямаше да се морим в фитнеса. И аз пийки вода на всяко яде, ще да съм мъртъв. Примерно. Да. А да съм умрял отдавна. Да, да, да. да. Това е... Тук няма капка логика. Да, е не, сериозен, не знам какво да кажа. Ма да. То пред човек, дето не е информиран, звучи много добре. Това за предците. Това за водата е така, ако го обясниш. Като по като да си. Смисъл много трябва да Мата Много не за са замислят да според да, мен. Срещу тебе седи лекар, срещу себе седи така доцент. Е, така е. Цели е, сертификатите сте една цяла а, с сертификати така. човек. Така Баща е, така ми така до ден днешен, като излезе доктор Байкова по телевизията, те увеличава вика, гледай жената какво говори. Ма тя ги държи на по една марула, там умират. Но където... Но е доктор. Значи, от какви пациенти има от доктор Байкова, не ще споделя името какви, какви пациенти, какви клиенти сме имали от там, където са дошли направо с сипан метаболизъм и не е отслабнали, не, е, не постигнали нищо. И, и това да му дадеш то съвет на такова човешко същество, на, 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 просто е нелепо. Просто е нелепо. Някои хора просто уважават авторитета. Което, което не е нещо лошо, но не трябва да се случва в 25 години. Ма не трябва да се случва сляпо да му вярваш. То това е. Абсолютно. Но факт. Ам... Между другото, който ви каже, че това е друга тема, но поне се сетих да ви светна, който каже, че не трябва да пиеш вода докато ядеш, това са пълните поти. Пийте си вода и си ящи. Човек, те хората още си мислят, че във фитнеса не трябва да се пие вода. Защото... Да, маса хора ме питат, ама да пия ли вода във фитнеса? Аз нали се потя там и изгарям мазнини и то като пия вода не се ли запълват мазнините депа, т.е. още... Това да не ли си го чувал? Давам много пъти. Майко. Много пъти. Мен, мен също са ми го давали във фитнеса като съвет. Един... Аз много уважавам този човек, защото ми е личен приятел и е собственик на първия фитнес, който съм се зарибил да тренирам. И той наистина добронамерено ми го е дал и ми го каза. Аз си го спомням, бях пак себе 18 години. И той такъв ме гледа. Аз тогава пак исках да си отслабвам, защото все съм си имал проблем с и ви казвам, бурка, наливаш се с вода по време на тренировката, ама трябва да знаеш, че не, не ти трябва толкова много вода. Пи само студена вода и по-малко, защото студената вода ускорява метаболизма ти и ще отслабваш повече, ама не толкова много. По 5-600 мл. вода. С цялото ми уважение, той е човек, е човек, който обичам и много уважавам, но този съвет беше, меко казано, вреден за мен, защото Абсолютно. по време на тренировка ти се дехидратираш и хидратацията е от изключителна Август, важност месец. за възстановяването на мускулите ти. А, на мускулите ти. Тя е от изключителна важност. Всъщност това е на цяла тема на друг подкаст, за да говорим за колко важна е хидратацията всъщност за мускула и за възстановяване. И то, за цялата тренировка, ти ако не си хидратира, много лесно ще се схващат мускулите. Дори. Именно. Но, много по-уморен си, много по-разфокусиран. ще, Да, да и това... има това, че ледената вода за метаболизма, обаче 30 калории на част, нещо от сорта. Дори и да е заслужават ли с 30 калории бърз метаболизъм, ако хванеш бързо? Да, Виждате ли с на механизма, по който това работи? Тоест ти го знаеш, да. да. пределно ясно ми е. Значи като пиете студена вода, естествено давате... А, намалявате вашата телесна температура, когато влезне водата и съответно винаги организма гони да се приспособи към средата, в която го поставяте. Когато вие го изстудявате, забележете, ако се изкъпете със студен душ и излезете, ви става горещо. Защото той иска да регулира температурата. Хомеостазата. Точно така, хомеостазата. Като се изкъпете с гореща вода, а, после ви става студено, защото отново иска да възстанови За Затова лятото по-добре да пиете чай. Руснаците пият чай и се къпат с топла вода, за да могат да се изстудят. И обратното. А, та когато пиете малко по-студена вода, естествено тялото ви иска да регулира температурата и вдига вашата малко телесна температура с някакъв половин един градус, толкова е незначително, за кратък период от време, което наистина по време на това повишение на тази телесна температура, което води и, се, и повишен пулс, води до лек повишен енергоразход. Той... той няма значение. Това е една четвърт бомбон. Абсолютно. Една четвърт бомбон. И после гнойна ангина. Не си струва. Да продължим. Ако не ядеш мазнини в яденето, то не се обработва, защото няма спойка. Това ми е Спойка. Бутов. Спойка, да, да, спойка няма. Значи ако а, в сушито, ако вземеш, нали, развиеш ролчетата, сложиш го хубаво така, в една тава, сложиш му чушчици, свинско и сипеш куп 70 грама ориз и го запечеш на фурната, всичко се променя. Да. Структура, Мазнини, спойка, потолиото. Абсолютно и ти си почваш да си качваш мускулна маса. Аз от спойка, знаеш колко съм Добре. качил. А какво става с храната? Само спойка Като изядеш без спойка, къде отива? С водата. С водата <laughs> Се обединяват, правят една Voltron комбина и, и се изнасят в четвъртото измерение. <laughs> Мога да направим цял подкаст само за, за, за тази лошка, брато. Това То, между другото, не е лошо да вземем да поканим да поспорим тук. Ма няма да той Не, аз просто ня искам шанс. да питам, окей, обяснете механизма. Нали, това е. Обясни ли ми го, окей, ще се съгласа. Тя няма Ма, да. Ти ми знаеш, че колко медали дали сертификати има. Да, кой може мъж бе? Така, аз нищо е, <сът> нямам. Аз имам една черна тениска и това, и кола нямам вече даже. <сът> <сът> <това. сът> Сипвай си, е го тука. Айде па се, ще кажеш, че фирмата ме черпи. Така. <сът> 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 хора, това е абсурдно. Яж, след малко приключвам спокойно. Виждам, гледам часа. Но знам кога имаш разговор. <laughs> Яш висококалорични храни. Аз казвам, че ям доста сладко. Не бе, полезни висококалорични храни. Какви? Ми, например, паниран кашкавал. <laughs> О, това е яко. <laughs> <laughs> това е яко. А да го топали в сладко, защото нали се гвига със сладко винаги. Или вече става вредна. Това е само ако си гладен, с 100 грама ядки. Да. Или 6 да. белтък. Значи разликата между, първо, кашкавала е основно мазнини и протеин, факт. А, повечето са мазнини. Ако е качествен кашкавал, ще кажем, че са и полезни мазнини. Безспорно е, полезни мазнини са. И сега, това нещо го оваляме в брашанце и яйце, които сами по себе си нямат никакъв проблем. Аз нямам нищо против брашанцето и яйцето. И го бухаме в растителната мазнина. Която вече ври. ври, която заради термичния ефект, знаете, тоест не знам дали знаете, но а, растителната мазнина след а, една определена температура разрушава своята структура и а, буквално става лоша мазнина. Буквално. Транс мазнина. Транс мазнина. Точно така, избягаме Може това. да бъде и канцерогенна дори. В повечето случаи е канцерогенна, между другото и другото препеченкото отгоре върху месото ви, и върху хляба ви, което толкова много обичате, всъщност са основния карцероген, който приемате от храните. Ма това е плод отново на душата. Това не ми го казва опита, а науката. Ua. Да бе, науката го казва, но виж, ние се притесняваме от а, това, че какво беше там. А, че суши, ядеш суши, да, не ядеш... Да. Иначе науката е доказала, че препеченото отгоре е канцерогенно, но ние бухай го там. Та, изведнъж, взимаме панирания кашкавал, който вече за съжаление, променил своята структура, натъпкал се е с допълнително. Той по принцип си е на натъпкал се е с още повече мазнини, които са трансмазнини. И това е полезна храна за нашия организъм. Между другото, повечето хора не, не разбират много добре термина полезна и вредна храна. Реално, много рядко има храни, които са вредни полезни храни са ясно, тези, които ти допринасят за тялото. Вредни храни в случая са храни, които ти нараняват по някакъв начин тялото. И повечето храни, които мислиш, че са вредни като вафлите, най-вероятно не са. Но това е вредно. Това е едно от много малкото вредни неща, които скъпата ни лекарка казва, че са полезни мазнини. Това е едно от много малкото, много вредни неща. Вредно е заради високата термична обработка в растителна мазнина. Именно. Ако го направим на по-ниска температура в а, животинска мазнина, като тук не говоря за масло, а говоря за мас, тогава ще имаме една идея по- добро съотношение на мазнините към а, протеина и към качествените мазнини по-точно. Но в крайна сметка това тук въобще не е пояснено, въобще не е обяснено на съответната дама и тя отива и почва да буха Също, с Какво е трябвало да бъде направено с въпросната дама, което съм убеден, че си, на, си направил, защото аз не я познавам mm -hmm. лично. Дава се определен калориен прием, ти го следиш, следиш как реагира тялото й. И спрямо реакцията, ако трябва го увеличаваш, за да гоните целта покачване на тегло, защото е била анорексичка, ако трябва го намаляш. За съжаление, това... проблема не е толкова прост тук. Това, това е стандартното действие, но ця без да влизам в подробности, за съжаление, момичето поради дългата. А, дългите периоди, които са от години, лишаване на, от хранителни вещества и качествена на храна е загубил изключително много ензими в стомашно-чревния тракт, mm -hmm. което води до много лошо освояване на храната. Това е много трудно обратимо. Много трудно обратимо, значи аз работя в комбинация с друг диетолог, ние работим двама, два екипа с нея, буквално. Постоянно я пращаме на какви ли не изследвания, дори в момента чакаме да направя едно изследване на дебелото черво, за да можем да видим каква е усвоямостта на храната, защото виждаме, там, там се следат изключително много неща. Ако при вас се следи просто теглото, там следи освен тегло, освен сън, глад, умора, нива на калории, следи се изхождане. Качество на изследване. Постоянно. Постоянно се следят определени показатели, чернодробни. Постоянно се следят хормонални баланси. Там говориме, това, това е случай на не на next level, а ми е на върха в кариерата ми. Честно ви казвам, върха в кариерата ми. Аз с това момиче съм се взел, Аз когато я казах, че ще започнем работа и казах, виж, виж, ще доведем този случай до край. Ако трябваше да работя с тебе години. Разбираш го. Ще доведем това нещо до край, докато не ти помогнем. Не мога да кажа, че ще я оправя. Няма да, да я оправя цикъла, защото тя няма цикъл от 6 години. Невъзможно. Но и казах, че ще се преборим за живота й. Защото ние се борим за живота й. Когато имаме 1,65 65 м, а, момиче на 38 кг, ние се борим за живота й. И това, че в момента достигнахме 42, е огромен успех. Космическа. Огромен успех е. И въпреки това ние продължаваме да имаме проблеми. Естествено. Продължаваме да имаме проблеми, които следим. Особено ситуациите с храносмилателните ензими са ужасно трудни, М -м. ужасно непредвидими и сложни. Тъй, че не значи си... там и глутамини, пробиотици, такива неща. Аз сме опитали преди години, разбираш ли? И преди година. Това са най-дребните риби. Да, и, и, какво ли не правим? Да не, не говорим, че тя има изключително липса на подкрепа от семейната среда. С той като реално тази анорексия е причинена от някъде и то е естествено от семейна среда. Там я натискат да прави някакви неща. Момичето ги прави. Те не могат да ни вярват. Въобще проблема е много трики. Разбираш и много трики. Работиме с нея на много нива. Психология, физика, а, ментално здраве. На много нива. И малко по малко пъплиме. Павно. Mm -hmm. Между другото, няма да забравя човек, нейният диатолог, т.е. тя започна, аз по, по моя препоръка започна работа с още един човек. И ние правим с него групови разговори. Аз и той и тя сядаме и почваме да анализираме целия месец а, къл. Разбираш, имам предвид, правиме брейнсторминг. Буквално е брейнсторминг. Всеки път връщаме се назад, оглеждаме статистиката, гледаме кои са били силни месеци, слаби месеци, с изхожданията. Всичко, всичко се следи. Хормоналните процеси, изследванията на стомашно чревния тракт. И постоянно се опитваме да правим някакви нови изменения, които да доведат до качествени подобрения. Ето това е менторска програма. Това не е хранителен режим. Това не е режим, който ще ти напишеш за 2000 калории, ще го дадеш и ще й кажеш, яж за да качваш. Това е следене, това е треньорство, това е професионализъм, това е менторство. Това трябва да търсите, когато искате всъщност да постигнете нещо и то да бъде качествено, дългосрочно. Не просто режим, тренировъчна програма и така нататък. Защото както тези неща въжат за хранене, тези неща въжат за тренировки, за дългосрочно постигане на цели, покачване на мускулна маса, оптимизиране на здраве и така нататък. Съгласен съм. Съгласен съм. Сега, честно казвам, тази тема ни пали адски много и всеки един от нас може да говори и да си изкараме по още 2-3 часа подкаст. Но... Но имам разговор с клиенти. Имаме работа с клиенти. Нашите клиенти са ни приоритет. Това е нормално. А, няма въобще нищо какво да ви казвам за нашата менторска програма. Влезте на StrongHandShed, Вижте част от дискорда. работата ни. Влезте от strongenshred.bg. Вижте част от работата ни. И ако смятате, че ние можем да сме хората, които да ви помогнат да качите килограми, да отслабнете или да подобрите физическото си здраве, заповядайте. Ще проведем един предварителен разговор с мен. Съответно ще прецена дали вие сте подходящи за нашата менторска програма. Категорично ще прецена. Не да работим с всеки. И съответно ще започнем да действаме спрямо вашите цели и здравни показатели. Обаче нямате тази възможност. Знам, че много от вас сте млади хора, нямате финансовата възможност да заплатите за тази менторска програма и да инвестирате в себе си по този начин, на този етап от живота ви, но ви липсва. Но ви липсва точни, ясни критерии, липсва ви някой, който да ви отговори на въпросите защо, липсва ви общество. Нашия дискорд е за вас. И сега за всички вас, които останахте до последно до края на нашия подкаст, първо ви благодаря. Благодаря ви с цялото си сърце. И за да може тази благодарност да отекне като стойност при вас, всички вие, които сте до тук, до края, първите 50 от вас, които сега ми пишат в Инстаграм, пишат ми Инстаграм и ми кажат съобщението, напишат ми съобщението Борка, искам да влезна във вашия дискорд. Ще получат първия месец напълно безплатно в нашия Дискорд. Ще ги караме вътре, ще видят каква стойност даваме и ще прецените искате ли да останете още там. Само ще ви спомена. Всяка седмица личен вебинар на живо всяка седмица отговор на въпроси, свързани с вашите проблеми. Всяка седмица ще преглеждаме формата на вашето упражнение и техниката, с която изпълнявате и ще ви даваме обратна връзка. Всяка седмица ще разискваме за вас едно научно обосновано изследване, което е свързано с хранене, тренировки и лайфстайл, което ще ви даваме като пример и ще го разискваме какво е нашето мнение по въпроса на това изследване. Защото, за съжаление, мета-анализите и всички други научни изследвания могат да бъдат изкривени и реално да ви дадат нереална, неистинна информация на база на обобщение. Всъщност, на база на нашия опит, а, лошо, кофти, можем вече да направим, буквално, когато се съберем ние тримата, можем да направим да разгледаме изследването от различни ъгли, да ви дадем различен поглед върху това, което то казва. Много още други неща ще получите в дискорда. Така че всички вие, които в момента ме гледате, и сте останали до края и отидете към Инстаграма ни, ще го намерите моят долу, както и на момчетата, ще намерите и дискорд линка и. Просто се запишете, за да получите вашето общество. Това е. Това от мен. Благодаря ви. Благодарим ви.